Španělský hrátka. Blitzcrank. Aj Blitzcrank. A popen. Trebuie neapărat League of Legends, Pineapple, Apple, Open Song. Може да е нещо, примерно. Red Buff, Blue Buff, Double Buffs. Е, това е някакъв кило, бе. Тара-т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 а
Значи, даже 4 А, само е суто да няма вкъчи направо. Е, ще е ремейка на Мара да ремейкваме. Ремейкваме се на 3-та минута. Давай знам, мара да ремейкваме. Що? Не знам, просто не искам. А, да, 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 той може би е суто просто си има проблеми с компа, смисъл. И може би сега се пробива. А да кажем, не е смисъл. Не, на мен не смисъл. Аз ще ви мейка ме, аз ще ти ако не, не, той, се, не той според мен ще се върне. Просто има проблеми с компа, пича. Е, да, малко до трета минута не ги оправил някак. И що бъде, ако не ги оправил до трета минута? Да хода ли аз на мида тогава за малко? Не, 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 не. Ще изчакаме пък. Ако дойде, дойде. Бра, та голям косик. Той е изпусъл това. Та, та ги цепи леки бруханите. Ара, фики! Фики! Полудуко! Е, па нищо, да. Ара да убиваме, ара да убиваме Кейтия. Ами аз мога да я хупя. Не пробвай. Е, аз ще фа... аз ако я хупя, ще флаш хупя. Яки? Имам е. Ара, давай, давай. Ара, ара, ара. Това го плейнах лошо. Опа. Фики малко не мога да хелпа. Добре, закъсвам. Бас, какъв проблем имам също Морганата? Ева майката и Морганска ти бера лайка. А, е суто тук, но? Екстра. Добре, важното е, че взех фъстбол. Аз взех ли си из... Не, виждам, не. Фак. Нима е става Моргана, защото не знам и Кейтлин. Нима е става Моргана, бе. Я Морганата тук една... А така... Я не бе тук. Спокойно, момче. Всичко е под контрол, аз съм сон. Да, не знам, че това е под мога да хукам. Е, голям си ти е, Фики. Ара, убива. Браво, Фики. Ара, е, е. Нищо, нищо. Не можа да дам окно. Нищо бе, уртит. Да, бе, дам, че е уртит. Чакай, че някой не съм висал. Сколко? Е, сега, ще дойдам. Нищо. Е, май ме ганкват обаче. Е, ходи на тавара просто. Или звъни после. Фики, рън. Към мен, към мен, към мен, блюк. Е, не може да направиш на аутота. Ах...
Девът, как не можах да отдам така още веднъж? Кажи. А как това не го взех, назвиш? Какво ми каш? Как не го взех тоя кил? Ми, не знам, ще видя. В нас. И после ще си взем с нея евентуално, преди школата, там тя е школата. Преди. И евентуално след това може да. Е, след това може. Ще мога. Не, тя е тежка на кънки. На кънки. Слабо. Други хук. Плъкаш? Как го мърват? Знам ли аз мърват? И защо я ти го оставя? Добре. Добре, че сега после ще взема, защото играме. Това Бачовски ли? Да. Това бъде предавал, бъд. Що? Защото само да дойде в коса, знаеш какъв бой ще му пернава. Що? Не ме идва една седмица на даскал. Ма що? Защото много ме издразнил. Що? Защото е педалата, защото се е много отворен и много може. Куква ме нека? Ми, ако искаш. Но не дам дали ме съвсем някакви проблем. Е, па нищо. Само 100 мана ми е хулка. Само. Е, от 400 не е много смисъл, за да набием примерно на 1,5 темчилът. Като имам 2,2 манари джен. Сега вече мога да пробивам. Е, сега. Ще вземам, ще вземам. Някой е хулка. Бъди готов, бъди готов. Готов съм. Аз не съм. Браво, Фики. Само не ни ганват, брачо, ако тук съм рип. Аз съм хил. Не, аз имам хул вече, аре и тази да правя. По-добре, ако ще съм от тук. Гамай, че ще си пусна даблото и да се скола. Ма нека си пусна даблото, баря. Не, тя не е. Не, не, аз си пусна, че си скола. Браво. Няма, най-ще е друго. Нищо. Аре, аз се рекламам, че... И аз трябва се рекламам. Аз се рекламам, малите дамиона. Ой, взимам ли съм. Е, дебе. Искаш олдскул на тия работа камера. Това коя беше? Е, това е една секта имена. Секта имена? Смъртоносна комбинация? Да. Ти чукаш му да бъде добре. Е, сега. Тук ли си? Това става един хуб живот. Тук е Морганата е някъде в бъша. Добре. Дук е не ги би гледам. Е, аз имам такова застакване. Остави ми големия да застакам. Добре. Че въобще не бъде. Имаше още хил. Да, и флаш хил. Е, аз имам и хул хил. Ара, ара, фиг. Браво, че бе. Ще гониш? Браво, бе. Е, дема, как ме оцели топанин, трябваше да поше на страни. Нищо, нищо. Нали за 2 кила? Да. Ме използвах и 2 само, да. Ха-ха, макяви се. А, но мама стигнеш! Покажи му, че си 6 лева, така.
Ora sotto i 70. Io sono Duki. Io ho privato invece. Tu io so, asco se riconosci, non so. Allora, sobrizza item plus butushki, ti sciogli anche butushki. Da, non traggio butushki. Идвам, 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 тук, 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 тук. А той секта активно ли я ползва, смисъл? Активно? Не, мисля, че не много. Че сега да я подмамим, е? Ех, майка ти, деба. А те ме става нещо. Хьопи, хьопи, хьопи. Не, нещо може се направи. Аз съм очаквах, че толкова, че толкова девичи ми набива. Ай, фики, рип фики. О, фук, може долу! Браво, момчето, бе! Браво, бе! И като долу мъжуто го направи соло. Горе, да. Да, се взех систи. И ти ще една сфера пухнеш кекна, ти ако беше пухнал кекна, все още да живееш. Бале! Защо не е сигурно 100% ще издържи вече? Е? Ара да ги биме. Че вече на соло му обръзва, брат. Ари, те копелета са режат. Искам да се отскори. Да я хупваме? Бекам се, бекам. Нямам никаква мана. А, добре. Че аз ходя на мир тук. Като е су за планета, а то я ово. Кекни за, кекни за. Бре, бе, да фък. Бре, ще столкът тъп тук, бе. Бре, как може толкова тъп? Как може толкова просто, бе? Дракона, дракона, дракона. Фуга, той е само дал кил на тепсия и той е розе. Е, не му. Гледай го е сото, бата! Дева, дева! Тук много се набутах. Тук всички много се набутаха, бе. Ело, ело да ми дадеш блю. Или ти да си. Аз си да ти го дам. Не, не знам. Я съм мъртъв. Не виждам как ще ти го дам. А, да. Иначе ще си го взема от вис. Добре, бе, пич. Ама поне кажи, няма да ти го дам. За какво ми губиш време? Много тъпи същества има в тази лига, бе. Гледай. Машинка, браво, бе. Ще ги спил на и двата само, бе. Само ти обясня. Но нямаш... Чакай, пази си Холка, пази си Холка. Холка! Нямах, тук ми заради. Ма аз браш, няма стил на и двата просто. Много се объркал на кой. Така ми прави аленето. И не ми дава блюто и нищо не ми дава. Потълкувам. Та не е също там. Но ми да взете ли. Знам. Ти ли го взе? Да. Браво. Аре, тук е нагоре, ще ги засилам. Топ, топ, топ. Е, топ, там и там. Ара, бе! Сега, Зали! Че е тук, там малко флашна. И аз не ще имам да правя. А, че, идвам, идвам с пса. А ти пъдаш. Не, аз съм жив. Е, няма мана, брат. Оп, кейтинката.
Не, не ходи, брат. Прикол. Опа. Как ще бъде по трапа? Ходи на мида за миньоните. На мида за миньоните ходи. Окей, ара. Не знам ли ще 5 да стигне. Ми, ще стигнеш за 5-6. Брат, Дук е болен. Що? Болен? Ери Дук. Да. Ай, Ясу, моля така, моля да дойдеш. Моля да дойдеш, така ме благословиш. Пики, е тука малко гоня някакъв дебела. Гоня? Гоня го, брат. Брат, толкова голям курсик, брат. Брат! Но ама Джерман от тези ми ти има бати муча. С Блицкранкове още не съм останал зле, нали? Не съм го забравил. Да, да, да. Играеш си. Айде, момче, пак, пак ли ти дадох килче на фри? Да, дадох ти килче на фри, да. Бата, аз килкинката ще я мога едно фаросе ти най-то. Аз тук още не съм бил на лапе, а я права. Да, той е плашно. Убийте го, убийте го! Дуки! Еми, къде е? Фак. Ето го! Е, сега ще плашно не ще го килкинс. Ало? Ало? О, чеки. Играете ли? Не играме, какво правим? Брат ми. Хексекил ли цъкате? Не, ранки. Това е много тук хексекил, брат. Що бе, Дукси? Що го тъпо? Що? Що ти е тъпо? Що ти е физил? Що ти е физил много бора на лупа? Ама ти какво играеш? Аз играя тук да се спасявам. Ама имам предвид... Време, сука, какво с толкова просто? Заедно ли играем? Гледа, какво толкова тъп това, бе! Да. А, добре. Е, Берлин не умря, бе. Брат, това е сухи пред тъпо! Аз се бейквам. Не знам, аз стоим на бука да взема кейтликата. А е така кейтлик, кога направи 10 умирания, брате. Бързичко, аз брата само я хулквам, етвам и утвам и му умрява. Аз тази игра си, аз тази игра мисля, че имам... Не съм си оцелил само един хулк. Ти играеш Dash или Blitzcrank? Blitzcrank. Супер. Аре, Дрейк. Чакай, трябва 50 голд. А то ми пушва лейна. Не да пе да раз. Не ми не. Че пе пе? Тапанар. Аз се бекфам. Бекфам се. 11 умирам, не? А да ли си излих? Ма ние си ги правим, аз тук още нищо не съм направил толкова. В смисъл, аз брат тук ще съм седи хуб. Бле, как това ни отсе? Нещо ще ми кепи за Джермен, не трябва да правя сол. Според мен не го може сега. Ето това е много много определено. Ето, видя ли? Видях. Аре са е суто и физа да не са такива тъпи комплексари идиоти. Тук си кой играеш, ти ги кой играеш. Аре бе! Аре бе! Аре физ бе! Мата, ако ми се случи на батерията на компютъра бе? Да. Аре, много дел и тъпто ясу бе.
Не, брат, това е суто просто. Тупо, тупо и нервно, брат. Нервно и тупо. Нервно и тупо, тупо и нервно. Мимички, какво? Мими! Мими, какво? Ара, това е ми ти има, не моля са редно, бе, бате. Бата, аз тотално бях изключил, че има Владимир. Аз тотално бях изключил, че има Владимир. Ако имате Владимир. Това е само физик. Това е много тъг. Бие си 9 чулче. Има много тъп бил, смисъл. Нека ти има тъп бил, как ще бие демо и бе тук си. Не, бе, той бил да му вече е тъп, той просто 0-5. Съдем си да си е къде 0-5. Ара, фики, резко. Ай, защо ми дай, че я помня? Зоби, бейте ги към мене. Правиш ли? И аз ги правя това, не ме. Ара, фики. Тук е тържен момичен. Е, мама, че е това. Е, спряга, това прайка. Фики, видя ли този флаш? Не, ма видях, че на този сум направи да се тъпи по нещо. Давай, я сум много тъп. Ми не смисъл, той може да си пусна това. Сум той е хипер тъп. Май малкото, брат, виж му билда, виж му билда. Билда на окей, брат. Не знам, какво би очаквам. Билда на окей, статик, фантом дансър. Статик има ли? Няма статик, има Infinity Edge. Има фантом дансър, има хекс дринкър, има бутушки за Magic Resist и пошък. Не, ясно, той би за Magic Resist, защото играеш дуари. Ама чак толкова много Magic Resist. Малко прекалил. Ами трябва да ми ти има с я пева. Главно. Няма ти Кейтлин един хрен. Ело на ми да бата, имам миньон ярда, бара да пушна тотар. Аз ти я на ботлен, запарвам. Да, аз сега ще направя Кейтлин като едно фоне. Калената не искаш на школа, нали? Да. Хелп ми, хелп ми, хелп ми. Тя от 3, нали? Хелп ми, хелп ми! Да, ти ще идваш? Не, аз защото имам... Абе, няма значение. Да, бе, няма значение. Фики, тук видя ли да джук? Не, че извън, искам да знам на колко. Абе, окей. Окей, съм. Може, игра хекс. Окей, а. Епа, беги. Колко са тук? Трима. Ние сме два, ние сме трима също. Да, да, ама малко... Никога сме трима, ама са... Его Физа, разбираш. Аре, бе, то Физа... Физа, брат, се чилва. Тук ява тук, тук ява тук, тук ява тук. Е, на Сансо бе, да ти спаса тебе, бе. Физа, гледай. Сега, дойде пичо, брат, килвете. Да, аз умрях. Да. Да, и сега вика брат, аз съм бачовски и съм много велик, защото направих 3 покил. Много тъпи хора, брат. Много тъпи хора, брат. Брат, много тъпи хора, брат. Ало, ще можеш ли играеш сега? Може ли? Окей, аре. Косо ли? Да бе, косо ли, да. Ще играе? Не, няма да може. Хеслонг! Фулта ми мога да прави общо около 2100 демидж.
И мен е много толкова съм го правил по правил. Правил по квест. Те са мен. Вие свършите ли? Да. Добре, не. Ами, аре, това беше в началото.